Здравейте! Днес реших да ви взема с мен на малка разходка. Един човек се беше забил в мантинелата, което беше ужасно. Тъй като просто не я видял от мъглата, най-вероятно. И ще се видим после. Аз вече съм в София и сега отивам към билата, защото сокчетата от Queens, които ви показах по-рано миналия месец май, никъде не може да ги намеря. Соковете въобще не се предлагат тук, така че... Сега пътуваме към Младост 3. Пътиланци. Тук бяхме миналата година с учениците и беше много хубаво. Бате Енчо ни направи дискотека. Въобще вече за деца има страхотни забавления. Стига само да имаш пари, де. Всичко е за пари, естествено. Ето там трябва да се кача. Защо си направила такава белятия? Бутнала е уредба. Ето е гледката от 11 етаж. Минах и през ДМ и си взех само две скромни неща, но пък бяха любезни и дадоха да се снима. Не, че не видяха, но както и да е. В момента съм в бизнес парк. Много е хубаво. Можете да видите езерото. Това някакси тук много не ми харесва, но кой ли ме пита? Напоследък ми се струва, че доста безинтересни филми дават по киното, да я знам. Или пък се струпат много все интереси, които искам да ги гледам, или някакви, от които просто не можеш да избереш нищо. Чакам Сойка пресмехулка 2. Не, че съм свръх голям фен на Игрите на глада, но хубав филм е, готин е. И така сега ще видим, дано има хубави филми. Тинкърбел! Страхотно! Аз съм сред дивидата на Дисни като дете, сред как се казваше дете, сред захарни бомбони. За съжаление не си харесахме филм, така че киното отпада. Забравих да кажа с какво съм награмирана днес. Очната линия е на Mimimi Cosmetics, спиралата Max Factor и Rimmel, тази с краставицата, с която ви говорих. Фондиотена е на Rimmel, BB крема, т.е. коректор не Fit Me, а как се казваше, Wake Me Up на Rimmel. Българската Лея на славата въобще не я видяхме, спиме си върху нея и въобще не я виждаме. Лили Иванова, Васил Найденов, Васко Василев и така нататък. Да! Въобще не знаех, че съществува българска Алея на славата, но много ми хареса. Взех си още един каталог продуктов на La Roche. В Калфа бяха много любезни за разлика от Била. И ни почерпиха 1000 неща сок, фъстъци. Палец нагоре за Калфа. Не можах да ви кажа до край с какво съм на лицето си днес. Нещо прекъснало в клипа, не знам.
червилото ми беше на ремонт, в момента няма нищо вече, тъй като са минали 12 часа. Това око ми е изтрито накрая. Това обаче е много добро. Така че очната линия наистина си затвърдява място на първенец и любимец мой. Тя е на Мимими, както казах. И сега ще изпробвам няколко нови продукта. Те са за почистване на лице. Ще ви покажа след малко. Така, ето ги нещата, които ще пробвам сега. Това е околочен крем на Eucerin. Този е на Оливела. Ще го ползвам като нощен крем. Това е една маска на балея с мед. Не съм я пробвала никога. Ще си направя. И ето това е най-вълнуващото нещо. Един измиващ гел на Glam Glow. Ето и какво си купих от Ден. Казах ви, че са ми много скромни покупките. Някакъв, много ми хареса опаковката. Универсален крем. Защо пък не? Беше само 2 лева, така че си го взех. И едни соли за вана, които сега ще ги употребя. Той крем мирише наистина много хубаво на виолетки и... Виолетки и какво е? Виолетки и фрезия. Пише, че става за тялото, лицето и устните. За ръце ще си го ползвам. Хареса ми този измивен гел. Много странна консистенция, погледнете. Черен е. За първи път виждам нещо такова.